Ден 4 от 10 000 крачки всеки ден. Това е Леля. И сега ходим към, тук не се вижда много, но към паметника нагоре. В Шумен сме. И не знам на колко крачки сме днес до сега, но това ни е разходката и тренировката за деня. Та така, ще ви снимам и после гледката отгоре. Сега продължаваме да се разхождаме, след малко се връщаме. Горе-долу ни отне час да стигнем до паметника и са 6000 стъпки според приложението. И какво да кажем интересно за паметника е, че е построен 1981, казва се 1300 години България, има и 1300 стъпала, които са отдолу от Шумен до паметника горе. И е по случай 1300 години България от създаването на България. Да. Добре. Така, прибираме се ние. Качихме паметника, слязохме паметника и минаваме сега. Има една пътечка, ето тук, прав път. Сега сме на 9000 крачки и ще ги завършим докато се приберем, така че направо ви казвам чао. Надявам се някой да се вдъхнови, да излиза и да се движи. Така че да, ще се видим утре. Единственият ни минус е, че сега ходим и е почти 2 часа и е жега. Стана. Обаче търпим. Намазани сме и се поизморихме.